vai balançar o corpo contra o Pikachu, já ganhou a área, cruzou, Evandro, que passe, de primeira, Thailson! Gol! Казва, че 18 от 25 точки на септември дойдоха срещу Тимур Бебан. Sacha tenta o pé direito, bate pro gol. A bola pra ponta esquerda, vem o toque! Încă o dată încearcă Ieșeni și reușește! Ce gol! Ce nebunie! Minutul! Trecem solul vedele. Сега пространство пред Тайлсон. Центриране в наказателното поле и централната линия. Там нямаше неговото отборник. Ани Ронов като подаване. Много наляво. Тайлсон този път се следва как още един удар на Тимчуков. Само 2 минути срещу доблета за Машуля. Старт от Тайлсон. Успява вече да влезе в наказателното поле. Чунчуков се разминава с топа. Поле посрещното от Мартин Христов. Отново между няколко футболисти успя да задържи топката и да стреля. Трябва да си позволява да види този двубой, ако иска шансовете му да бъдат по-големи и още в началните секунди на Цялата календарна 2025 година Спартак са само 2 шампионатни победи. Всичките си гостувания над Локомотив Пловдив и над Монтана, при все че изиграт 19 мача като гост. Още един показател, който ни доказва, че Спартак се чувства далеч по-добре. Лесно за предогаждане беше действието на Бутов и сега топка за Шаде, той има скоростта да я достигне. Ще получи ли най-добрите 4 тима, които да мерят сили за националната ни купа. Шаде получава топката в много път тази зима. Негов е малко, тъй като много домакините в атака и отново активният Жока по тясното кръг, който сега центира там описване на Пак започна отново. И отново Спартак в атака, защото от тясно. Остави 5 минути футбол от редовните 45 на първата част. Още една неточност. С повече брак в действията започнаха да действат и двата тима. Дълга топка за Жота Лопеш. Хамдиджи. Лесно губи Хамдиджи. Тайлсон преодолява двама. Печели нарушение. Който за пореден път показва, че добре чете играта. Сега действията вече са пред другото наказателно поле. Макар че той бе с приятелски характер, България загуби много тежко в Гърция. Дава за последно. Стига пасово до Тайлсон. Той продължава към Минков. Добро нападение за Ботев Пловдив. Ето. Поне като краткосрочна цел за това, което може да помогне на Спартак. Симонов центрира отляво от топката, не е изчистена намеса на Палдоте. Да повече отясно каква бе идеята Палдоте да продължи към първото упражнение. Друго центрирането. Топката е от колена и великолепна намеса. огромен начин. И тогава във Варна септември победиха. Ще бъде много доволен от този аржентински полузащитник, който се върна и успя да отнеме. ЦСКА 1948 много лесно да губи топката. Все пак е отляво, да има възможност да праща топката в наказателно поле и да комбинира с Тайлсон, който стреля след намесата на... Сега Тайлсон. Още един много сериозен и плътен удар. Друга топка. Тайлсон, добра топка за Шаде.
organizat mondial.